пистолета с генератора. Непрекъсната лампа, която мига, показва, че статиката е заредена винаги с 100 кВ. От тук се управлява тока. А от тук се управлява разхода на боя отгоре. Това е. Така. Както ги нагласиш, така. Да боядисаме Алумин, който е боядисан веднъж в бяло. Вече е боядисан. Давай. При алумина е задължително в началото. С другия пистолет. Да. Е задължително в началото да се подгрее леко. До 70-80 градуса, не повече. Ето е така. Да се подгрее. За да може двете бои да се съединят. Още в самото начало да образуват здрава спойка, след като бъде нанесена с статика. По този начин се подсигурява стабилно покритие на втория цвят, без да проличава отдолу, че е имало преди това друга боя. Което е много важно в случая. Ако имате пеш, просто подгрявате до 80-90 градуса алумина, вадите го и докато още е топъл до 50-60 градуса, нанасяте съответния цвят. Ако е боядисван, ако не е боядисван, е излишно да го подгрявате. Това не стига. Това мисля, че е достатъчно. Така, чая. И ето, хваща и в ръбовете, и навсякъде, и отвътре, и отвън. И ще обърнем отзад, също е захванал. Малко повече трябва да се наслои, достатъчно. Дай сега да го изпечем. Дай сега да го изпечем, да видим за какво става дума. Той по-бързо хваща, виж, че веднага започва да развива боята. Пусни го на мен. Значи статиката в момента е хванала абсолютно навсякъде по ръбовете, вътре в ъгъла и така нататък. Това е благодарение на, че имаме винаги заредени 100 кВ, 100 000 волта са винаги заредени и готови. Управляваме само тока. Напрежението се остава същото. Боята се електризира стабилно и полепва. Нищо, че отдолу има друг слой. Най-важното е, че струята не е издухала. Струята не може да е издуха по простата причина, че статиката е много стабилна. Ако няма стабилна статика, това нещо ще изчезне, просто ще го издухва. Но ето, тук си личи как тръгва боята и се топи навсякъде равномерно. Отдолу не остават бели отпечатъци от предишната боя, което го прави много рентабилно средство за малкия, така наречен малкия бизнес, който е голяма работа пред големия бизнес. И алумина по-бързо абсорбира температурата и излъчва, и затова тук изпичането става за много по-кратко време. Все пак зависи и от големината на детайла. детайла. От големината, да, ама сега за големите детайли. Мисля, че е готово. Да. Навсякъде вече гланца се показва навсякъде, значи би трябвало. Я да видим. Да, абсолютно готово. Това е. Ето отзад какво е направила статиката. Залепила е, боята е минала от задната страна. И ако искате да я боядисвате двустранно, съответно покривате с много малък слой. Ето това е. Пистолета остава винаги на 100 кВ, ето лампата мига непрекъснато. От тук се управлява само тока на електростатиката. Който спомага за дебелината на слоя. Дебелината на слоя. Колкото е по-намалена статиката, когато е боядисан веднъж детайла, толкова по-добре полепва. Ако увеличим статиката, боята ще започне да бяга от ъглите. В смисъл ще изчезне от детайла. Затова е задължително при тези условия да е намалено. Специално за
за алумина, който е боядисван веднъж.